Количките се държи прилично. Как държи се прилично и да ни участваме работа тук да се ударим. Естествено. Здравейте на всички. Добре дошли в кадо очакваното видео. След 10 месеца отсъствие. Вече е време отново да започнем да си цъкаме Асето Корса и да си раздаваме газ по заводите и по пистите. Днес, както сте видяли от заглавието, ще караме Toyota AE86 от филмчето Initial D. Ще караме по планината Акаги. Аз в момента съм приготвил количката. Това видео достига до вас благодарение на моите партньори от simgear.bg. Перфектното място за всеки виртуален състезател. С промокод CHD3 получавате от 3 до 5% отстъпка. За бази, волани, педали, седалки, ригове, шифтери, ръчни спирачки и екипировка. Кодът важи и за намалени продукти. Линк долу в описанието. Ето я, може да я видите. Ще караме, кажи речи, first person. Ето го двигателя. Нека видим дали ще успеем да завършим благополучно тази трудна планина за каране. Знам, че доста време нямаше, но се налагаше, нямаше как. Трябваше да отсъствам и да спра малко с YouTube и качването на видеа, но от тук, да не казвам голяма дума, но продължаваме с пълна пара, започваме вече да развиваме каналчето, като сега тук е момента да ви кажа да се абонирате за канала, ако ударим 100 абоната до края на годината, ще си взема и вече стойка, такава, която е на PlaySeat и може да си направим някое много готино рикче. Това естествено ще станете свидетели, вие ще ви държим течението на нещата, само тук сега да не се разсева много, тъй като колата доста поднася. Доста поднася излиза на завод, когато и подам прекалено много газ. Или влезна не мога да говоря. Прекалено остро в самите завои. Мале, аз съм забрал какво да си пред камера. В интерес на истината. Но няма нищо. Дяте, първо ще си припомням, дед се вика една дума, почваме от начало. Цъкаме шифтърчето, камерата в момента все още се чуя къде да я позиционирам. За да може да става... По-скоро предпочитам да позиционирам така, че да може да виждате самия вулан. И скоростите. Аз не съм толкова интересен. Няма какво толкова да гледате мен. Но да виждате самия вулан с шифтъра. А защо не по-нататък, като си направя рикчето да видим дали ще мога да го направя с 3 монитора. За да бъде по-приятно. И реално тогава вече да няма запис на геймплея. И на мен, а да има само зад мен как карам на трите монитора, предполагам ще бъдат достатъчни. Така на обратно завойче. Подхлъзна колата. Коварна е пистата, няма да лъжа, покарах я малко преди да почна да снимам видеото, за да може да посвикне с колата. Да не се излагаме още в самото начало. Вие може да напишете в коментарите какви коли искате да виждате и къде искате да ги караме. Да ги тестваме. Естествено, всяка една кола е добра дошла да видим какво може реално. И да я тестваме до пределите на автомобила и разбира се до моите предели. За тези от вас, които сега идват, добре дошли. В моят канал може да разгледате и другите видеа, знам, че са малко старички. Но сега ще се стараем да развиваме канала все повече и повече. Като в момента дори съм съкратил и сетъпа на компютъра ми до един монитор. Но всичко с времето си. Всичко ще се нареди. Както бях споменал в някои от по-предните видеа. Бях с Logitech G920. В момента вече съм на Thrustmaster T300RS. Аз съм него от една година, де. Но най-вероятно не съм ви споменавал. Добре, хубаво хвъзнахме тук колата.
момента не виждате дрифт по простата причина, че ми се дава яко газ по завоите. Но вие кажете, искате ли да видите как дрифт е по цялата планина с някой ваш любим автомобил? То естествено, предполагам повечето от вас отдолу в коментари ще бъдат BMW. Тези от вас, които се гледат BMW, може да видят предното видео на Assetto Corsa, т.е. една 46-ца. Аз се забавляваме в градски условия. Там играта е... Играта Assetto Corsa, пистата е Pacific Hills. Тази писта е от CarX. Също така, чувствайте се свободни да в коментарите да пишете коя искате да бъде следващата игра, на която да направя едно кратко клипче. Assetto Corsa ще бъде мейна в канала, няма да ви лъжа. Така, сега да обърнем. Ало, качихме бордюра тука. Отгоре се качихме. Благополучно. Дори смея да кажа без да ударя колата. Сега да видим надолу. Слънцето пече точно в нас, между другото. И е доста некомфортно за шофиране, когато слънцето е срещу вас. Особено пък ако блести на асфалта. Надолу съм малко по-силен нещо. Така, бая газ давам. А надолу винаги трябва да бъдете много по-внимателни, колкото нагоре, защото надолу няма какво да убие инерцията, дето се вика, на автомобила. Докато нагоре има. Дали би ви било интересно, ако случайно сложа камера на краката също, да се виждат и те как шофирам. Разбира се, за това ще трябва да инвестирам в малко техника, няма как. Просто е така. Да се случат нещата. Добре. Добре. Аз съм доволен от себе си как карам. Вие какво мислите? Добре, окей, найс. Количките се държи прилично. Казах държи се прилично и да ни участваме работа тук да се ударим. Естествено. Малко листа по капака, няма проблеми. Обрахме листата от дърветата. От тук сме за предна броня. Тук много, много коварни ески. Тук да излъзгам. Но така се направи настройките на колата, че да не е за дрифт, а да бъде все пак за тайм атак, за тоге. Тоге да бъде. Караме на тогето, да даваме газ просто по завоите, да се наслаждаваме. Разсеях се за секунда и колата на връщане ще бъде тотал щета. Но няма проблем. Ще оправим. Ето ни голваме. Да направим следващата да бъде с турбо. Искате ли да бъде с турбо и да парзаляме по завоите с Toyota на Акуми, с Vitez Corolla AL86? Напишете долу в коментарите. И също така, много важно за мен нещо е да харесате това видео, да оставите лайк. Също така, естествено, ако желаете да кажете нещо хубаво или лошо, без значение, може да коментирате в коментарите. Кажете ми вашата кола, коя е любимата ваша кола? Или ако сте шофьори в момента, какво карате? Хайде, който има книжка и кара, има кола, може да напише какво кара. Тези от вас, които не шофират или нямат автомобил, може да напишете коя ви е любимата кола. В коментарите да направим една дискусия. И аз се увляках и се ударих. Трябва да бъда много внимателен. Не сме горе-долу на края, може би сме.
Това е забавно, така много отпускащо. Давате газ по завоите. То на предела на автомобила. Искате ли да ви пусна километража за другия път, за да гледате скоростта и километрите? Или искате да бъде по, да по-реалистично, да няма нищо около автомобила? Играта да си бъде само той. Тук малко не дозавива колата, защото много късно тръгвам да я насочвам, влизам в голяма скорост. Е, така по-утрано. Ето така нямаме проблем с недозавиването. Да наклони смачкам да стъде. И ето, че ние вече сме тук на края. И си влизаме на... Малко доначета да направим. Добре, да паркираме. Гасим. Добри приятели, благодаря ви, че гледахте това видео. Абонирайте се за канала, оставете вашия лайк и оставете своя коментар. Аз бях Чефо и се виждаме следващата неделя с следващото още по-готино видео на Асето Корса и незнайно на коя писта с, разбира се, кола, евентуално това, което ви изберете в коментарите. Благодаря ви, че гледахте. Аз бях Чефо и до скоро!